Здравейте! Добре дошли в Гърция! Добре дошли на Халкидики! Преди малко пристигнахме. Този път не сме на Средния ръкав, този път сме на Касандра. Два пъти сме ходили вече на Ситония. На Касандра съм била много отдавна, преди 7-10 години, може да се още с моите родители. Но сега решихме двамата с Влади да го разгледаме. Нека да ви покажа апартамента, който сме избрали. Ето ни е верандичката отпред на първия етаж. Сме тук сме само за една нощувка. Ще се местим. Пак ще ви обяснявам после каква ни е схемата и защо ще се местим. В района на Афитус сме малко по-отгоре. То е студио. За една нощувка си е идеално. Леглото, туалетки. Вече сме си поразбутали багажа. Събрахме някои неща в хладилника, защото вероятно след малко ще хапнем домати, краставици, някаква салата. И баня, туалетна, нормално. Сега аз обличам банския, ще лежа да се пека. Ето, тук вече видяхте самите шезлонзи, ще се попечем там. Може би няма да търсим още днес плаж, защото още не сме направили някаква програма. Харесали сме няколко плажа, обаче аз пак трябва да си начертая една карта, да видя кое къде се намира, за да разпределим в кой ден, кой плаж ще видим, дали ще ги видим всичките, дали ще пропуснем нещо, трябва да знаем кое до кое. Така че днес ще си останем тук, може би ще пообработя малко влогът, който трябва да бъде качен след 2 дни. Вие вече ще сте го гледали, живот и здраве, книжка ли ще почита, ще видим. Обличам банския и отивам ето там, след малко слънце трябва да се покаже. И ето как ще си прекараме следобяда с розе. Жалко, че няма хубави чаши за розе, но каквото има, това ще ни бъде обяда. И с ето тази гледка слънцето се показа и ще се попечем 2-3 часа, докато има слънце. Аз реших да свърша малко работа. Захванах обработката на влога. Имам само днес и утре да го обработя, докато го пече. И гледката си е страхотно. Отпред има още малко слънце, но ще пообработвам и сега е 6 и малко към 7:30. Мислим да се оттеглям от тук и да ходим към Афитус да разгледаме града. Утре ще се събудим на тази гледка. Мислим да станем за изгрева. Ще ви го покажа, ако се събудим. Хайде да обработвам аз. Старинното село Афитус се намира на североизточния бряг на ръкава Касандра, Халкидики. Афитус е историческо селище с 28 вековна история. Споменавано още в творбите на Аристотел и Херодот, в миналото то е било толкова влиятелно, че е имало собствени монети. Неговите жители успяват да развиват туризма и да привличат голям брой туристи всяка година, без да нарушават старинния облик на каменните къщи и павираните улички. Центърът е затворен за коли и това го прави много приятен за разходка. Вече сме на тъмно.
само свещите липсват. Да, трябва и свещи. Е, сега ще поръчаме. Да, виж, тя се виждала. Намерих си много приятел. Не ми дава да обръвам много добро човещо другото. Гледайте. Добро утро. Ние сме готови да тръгваме. Аз съм си оправила лицето. Изглежда доста гладка повече, защото използвах тази слънцезащита на Avène. Тя е такава тонирана с 50 фактори. Показвала съм вие и минали години. Може би трябва да намаля малко количеството, защото пък рискувам да се случи като миналата година. Лицето им беше твърде бяло, ако няма някаква слънцезащита, тонирана или пък фондиотен в сравнение с другата част от тялото, но ще го мислим. Сега сме готови да напускаме. Аз си нарисувах карта. Забравих пак да си принтна нещо и да си начертая плащетата, които сме харесали. И пак си нарисувах тази карта на касова бележка. Така, ние сме, къде беше Афитус? Ето тук. Местим се след малко долу на Полихрона. Защо се местим? Направихме една нощувка тук, защото ни е по-евтино. Повече харесахме града Афитус, но повече харесахме хотела в Полихрон, който е 180 лева на нощувка. Не знам защо толкова скъпо сме букнали. Вчера, като видяхме на право, се изненадахме, че как и защо сме решили 180 лева да дадем. Както и да. Тук хотела на Афитус ни е по... не че е лош, но е по-ефтин. На Полихрона ще се местим след малко. От Афитус трябва да напуснем в 10 часа. На Полихрона трябва да сме настанени не по-рано от 15. Затова ще се отправим след малко надолу плажовете, които са ето тук в долната част. И тогава ще се настаним тук. Може би днес ще видим тези, които са между двата града. А тук от тази страна има още три плащета, които ще видим утре. Досъбираме багажа и ще се видим после, където сме решили в крайна сметка да се позиционираме. Ние се отправихме, както ви казах, на долните плажове. В момента сме на Golden Beach. Ние си направихме иначе едно печене на нашите шезлонзи тук към 12 нещо, тук си изгледахме волейбол. И сега сме на Моренцата. Сега ще ви го покажа по-хубаво, но ето това там зад мен. Направихме си ние едно страхотно плажуване на този Golden Beach. Много духаше, обаче не те кара чак толкова много да влезнеш във водата. Не се усеща чак такава жега. Въпреки, че Влади сега ще облича тениска, 30 фактор не му смогна. Леко е така почервенял. И аз съм се поизпекла вече. Топнахме се даже два пъти. Не е супер топ водата, но става, нали? Не е нужно супер много горе. Става за топване. Сега отправили сме се към нашия хотел, който е в горната посока на север в Полихроно. Е хотел, на който има още две нощувки. Преди това обаче тук има една такава лагуна. Тя е точно пред мен. Тук има и адски много каравани, адски много бусове превърнати в каравани. Не знам дали съм ви споделяла, моите родители имат каравана от доста време. Преди няколко месеца си купиха кемпер. Та сега като ги гледаме, почваме да се замисляме. Страхотно е. Има и дръвченца, има и сянка. Уникално е за каравана, може и за палатка даже. Така, да ви покажа и пред мен цялата тази красива гледка. Що се настанихме вече в хотела в Полихроно. От стаята ни, от балкона си вижда леко морето, отзад и басейна си вижда от терасата. Показвам ви след малко басейна, показвам ви апартамента, а ние ще продължим да се наслаждаваме на слънцето, въпреки че да виждаме. Айде на сянката ще се наслаждаваме. И все забравям да снимам апартамент преди да сме се нанесли, но ето още не сме съвсем разпилели нещата. Чакайте, че аз още не съм го видяла хубаво. Ето ни е банята. Така, ей, добре е.
добре, има за какво да сме дали 180 лева, хубаво, не сме много ново. И ето ни и тук спалнята. Гледката ще ви покажа след мъничко. Сладко е. Много готино. Много яки лампи. Ето и от спалнята, като излезнем, нали, какво се вижда. Там отзад басейнчето. Така ще си прекараме ние остатък от вечерта. Аз имам да си правя влог с тази гледка. Обаче просто е кеф и удоволствие да обработваш влог или каквото и да било на такава гледка. Сега ще си останем тук тази вечер, за да мога да си довърша влога. Сега, байганю, но ние пък и така спестяваме за други почивки, като не едем постоянно навън. Тоест съм си домати и краставици, ще си направим една гръцка салата. Ще си направим и пържени картофи, и ще на за ново време не кой знае каква разправя. На мен никога не ми е пречело да правя такива неща по едни пържени картофи. Двама души сме, така че става бързо. И това ще правим тази вечер. Утре може би ще излезем някъде навън. Не знам, още го мислям планът какъв ще бъде за утре. Ще се видим сигурно, не знам, когато се видим. Ами, ето ние вечерята, гръцката салата, пържените картофи, аз съм на червено вино, Влади на розето и сега подготвим, влогът е почти готов, пускаме си го след малко да го гледаме и ние се преместихме вътре да едем нещо вън, стана малко по-хладничко. Ще се видим с вас утре. Добро утро, типичната закуска с кир. Познайте коя е моята чиния, коя е чинията на Влади. Ето я и нашата гледка за днес. Ще си останем на басейна до към обяд, после може би ще подхванем различните плажове. Много е красиво тук наистина. Аз днес съвсем забравих да снимам. Ние цял ден си изкарахме на басейна, отказахме се, аз си знаех, че така ще стане. Отказахме се да ходим по различните плажове, то като си ни хареса на басейна, имахме си гледка към морето, какво да ходим на други плажове. Това ще го оставим за утре, макар че то утре го дават едни облаци, ама да видим каквото такова. Не можем да разгледаме всичко, няма как всички плажове да видим. Това беше идеята по част тук, част там, ама не става. Хубаво човек да си легне, да си почине малко, това и направихме днес. Сега тази вечер ще излезнем да хапнем някъде навън, да го видим и това полихроно. Честно казваме, ми се оставяше и в стаята на тераста, обаче все пак трябва да видим поне полихроно, не става. Нека да добием представа и за него. Така че облякла съм се, гримирала съм се вече и забравих да ви се включи. Сега седнах тук на тази люлка, отиваме ние към градчето и ако има нещо готино и красиво, естествено знаете, че ще ви го покажа.
Добро утро! Ние вече сме готови да напускаме мястото за настаняване. Видяхте дъжда, който си се поисипа поне за около половин час сутринта. Те цял ден го дават такова, обаче пък от другата страна, на другия ръкав срещу нас, този, който е средния, виждаме, че се показва слънце. Така че може би има някакъв шанс и за слънце. Ние обаче няма да се отправим на там, ще се отправим към западното крайбрежие, там където трябваше да отидем вчера. Може би на по-Сити Бич, това е за сега идеята, но да видим докъде ще стигнем. Ще идем да го видим най-малкото. Ако все пак има някакви признаци за изгряване на слънце, ще пустим, ще си направим плажа. Ако не, тръгваме към вкъщи. Облекли сме си бански някъде в някоя част, я на Халкидики, я изобщо на Гърция. Видим ли слънце, просто се паркираме и си правим поне още 1-2 часа плаж там. И тогава да се прибираме, какво да се прибираме още ранния след обяд. Така че да видим какво ще ни поднесе времето. Забрави да кажа вчера за полихроно, за ресторантите. Прави ми впечатление, че не е чак толкова готино и оживено като Афи, т.е. не е толкова сладко, с такива манички улички. Град като град, само магазини и ресторанти, нищо кой знае какво, няма къде толкова да се снимате, не е толкова красиво. Но пък има достатъчно места за хранене на тавернички, ресторанти, кафета, коктейл барчета, наргиле барчета, има много местенца. Прави впечатление, че почти навсякъде имаше българско меню. Освен това, че имаше българско меню, на много места говорят и български. Наши домакини тук са македонци, така че основно общуваме на български. Има и доста македонци като цяло туристи. Ще ви разберете, знаете ли поне македонски или поне български, поне на този ръкав. Ще се оправите дори и да не знаете как английски, сигурна съм. Така, хайде да се отправим ние към нашото плащче. С Sunny Beach, с Posidy Beach, нищо не се случи, дъжд и пак дъжд. Щяхме да се разходим и на самата Марина, има така яхтено пристанище на Sunny Beach, обаче тъкмо слезнахме, взехме си всичките неща и започна да вали. И сега се намираме близо до Кавала, не е Ираклица, отзад за днес и морето, изгря най-накрая това слънце. Ще си направим един час горе-долу плаж, защото пък сме и гладни, то че се стана вече 2 и нещо, 3, да не би да е станало даже. Нямаме много време, но един час. Добре дошли на границата. Или по-скоро на километър и половина от границата. Ей, там, чак. Отзад, който идва в Гърция, знае къде. Ще си почакаме. Аз през това време да обобщя някои неща за Халкидики, въпреки че видяхме една доста малка част, но това, което видяхме е, че е доста по-раздвижено, отколкото средния ръкав, на който сме ходили няколко пъти. Сякаш има доста повече барчета, ресторанти, повече хотели, по-скъпи, по-тузарски курорти, така да го кажем. Наистина е по-посещавано сякаш, въпреки че не бяхме съвсем в сезона още. Но пък от друга страна, това, което сме видели на средния ръкав и това малкото, което сме видели от тази ръкав Касандра, сякаш на средния ръкав, поне не знам, на мен ми харесва една идея повече. Плажовете са по-красиви. На Касандра, където бяхме, има дълги, големи плажни ивици, но мен това не ме привлича. Аз повече обичам плажове, които са такива манички, изгушени, скалисти, с горичка, с някакви по-интересни, с различна гледка отпред. Не обичам просто една голяма плажна ивица да ми прилича с едно на слънчев бряг. Искам да е нещо по-различно и красиво, по-екзотично, така да го кажем. От средния ръкав си то не има и по-красиви гледки, като карате, да кажем, като обикаляте самия ръкав. От пътя се виждат много по-красиви гледки, от Касандра почти нищо не се вижда, защото вие минавате през градовете през цялото време и няма тази гледка отгоре от пътя към морето, но където и да отидете, навсякъде е красиво в крайна сметка. То аз каквото и да обобщавам, най-добре човек да отиде и да го види. Ние сега ще си почакаме на границата и влога, мисля да го приключа тук, няма какво повече да ви се включвам. После ще си направя едно совлаки, защото сме на вълна совлаки, тиквички по-гръцки и така нататък, но това няма да ви го показвам. Идеята е да ви покажа различни гледки на Халкидики, нека готвим меса. Така че с вас ще се видим в някой следващ влог, още не съм решила какво ще снимам нататък. Чао от мен и до скоро!